пак по ваша заявка, сега ще покажа как можеш да се регистрираш за програмата Gaudir MES. Какво е това? Програма за резиденти на Барселона, които искат да посещават безплатно обекти като парк Агуел и много други музеи, които ще видим сега в видеото. И така отиваме на barcelona.cat /Gaudir MES и виждаме всички тези музеи, които предлагат или безплатен вход, или намаления, като най-известния парк Агуел. Имайте предвид, че трябва да запазите ден и час за това безплатно посещение в парк Агуел. И как става самата резервация. Не резервация, а регистрация имах предвид. Трябва да отидете в офис на обслужване на гражданите, който е така наречения ОАК, или онлайн, ако имате електронен сертификат или подпис, но най-добре става в офис и ви трябва само да се идентифицирате с документ за самоличност и НИЕ, картата за резидент, след което след седмица ви пращат по имейл, че ви активирам достъпът до тези обекти и трябва да сте над 16 години, деца под 16 влизат безплатно.